Аре, къде си? Аре. Нема и едно свестно място за къща, че ми лагам. Нема никъде по така равно. А? Прибия малко животни за храна. Мъщи. Патка. Мали! Ще мреше. Удри! Така. Това само ме не попали. Аз имам статки 6 дъбова дървесина и статки 18 акациева. И 41 преработен дъбова. Да само намеря река, потеглям с лодката. Ми прибий ги. Шугаркейн. Що го не взимаш, бе? Знаеш, че ни трябва за Enchanting Table. Може би. Си разводим една голяма фермичка и си правим после и торти. Си вкараме една кравичка в къщата. Си взимаме млекце от нея. Така отбирай го. Мути му разкрътя, бе. Мали, нямаше да яко да намерим пирамида сега. Аз я рескам на момента. Що пане? Знаеш какви хубави къщи съм правил пирамиди. С така къщка с чест. И вътре имаше с дума майко. И 3 меча. Аз потеглих с лодката. Стой там за малко. Добре, сети си там, ходим и да търсим едно друго място. Тъпа Петър. Я приеми да го видя. Бързо, че ще му пречукат тук. Скелети зомбите колко сакаш. Не е лошо. Така. Супер, има 2 горички. Добре. Сега тук са били малко левел. Кой левел си?
Сега тук фармим малко лево, стигам да таком да си събера малко шугаркейна. Че намерих много. Мамо! Все едно прибивам зомбите тук. Толкова много шугаркейн. Елан бе, като страхлив ендърман. Ще си правим ли портал? Края. Към недъра де. А? Аз съм седми. Тя все пак повече фарма от тебе. Имам глава от две от зомбита и три от скелети. Или да това малко зомби. Това ми е на 2 хита. Толкова в меч къде си направих. И аз... какво? Приеми да почвам реса. Не ми кресвам, че няма ресове. Тук има ендър. Откъде? Голем ще бъде. Ма, имаш ли кирка, имаш ли? Ево. Ето тук тия стон ги разчисти. Става ли? Аз правя рез в момента. Стис кога кажеш. Приеми деба. Снимаш ли? Къде? Кое? Аз тук ме ми дъбах. Кое бе това? Абе, ти луд ли си, гледай тук на пясъка ще правиме. Добре, бери го всичко. Аз взима и ето и е там, а аз тя там. О, имаме и горичка до нас, супер! Ние взимаме този шугаркейн и съметаме на този шугаркейн като тигани на баничка. Това рез ще бъде голем вече.